Знаете ли, че вие имате властта да промените цели 40% от възможността да бъдете щастливи? И книгата Пътя към щастието ще ви разкрие как това би могло да се случи. Авторката на книгата Соня Любомирски напомня, че малцина от нас наистина оценяват факта колко много можем да допринесем за нашето щастие и са малко хората, които знаят какво точно трябва да направят, за да го постигнат. Поради тази причина пътя към щастието има за цел да ни подтикне да започнем от началото, разглеждайки скритите дълбоко в душите ни предпоставки за това как да станем по-щастливи защото тя отговаря на основни за щастието ни въпроси, а именно какво е значението и какви са тайните на щастието. Възможно ли е да го придобием в по-голяма степен и трайно ли е новото щастие? Пътят към щастието е книга, която ще бъде много полезна за своите читатели, защото борбата за щастието е сериозна, основателна и достойна цел и всеки от нас има право да я постигне.